Да, пред микрофон ще помогна, който говори. По-добре ти, че ще ги бъде като. Добър ден на всички колеги. Извиняваме се за закъснението. Благодарим ви за проявеното разбиране, за това, че ни изчакахте. Естествено, сме задължени за огромния интерес, който, както всички сме свидетели тук, наблюдаваме. Пред вас е господин Венцислав Живков, изпълнителен директор на ЦСКА. Пред вас е другият изпълнителен директор на клуба, господин Георги Илиев, както и новото попълнение на ЦСКА, Мартин Камбуров. Преди да дам думата на двамата изпълнителни директори, ще ви запозная с така много накратко, набързо, да не ви губя времето, с част от визитката на Мартин Камбуров, най-важната част. Кариерата си започва в Ботевпой, сериозната кариера в А-футболния шампионат. Шампион на България през 2004 година, бронзов медалист през 2005 с отбора Локомотив Пловдив. Шампион на Обединени арабски емирства през 2006 с Алахли. Гол майстор на футболна група, трикратен, 2003-2004 сезон, 2004-2005, както и 2008-2009 година, съответно с 26-27 и 17 гола. Третия си гол майсторски приз печели само от мачове през пролетния полусезон. В евротурнирите има 6 мача и 2 гола за Локомотив Пловдив. Два от тях са за Шампионската лига. 4 мача са за купата на УЕФА. Сега давам думата първо на господин Живков, който по традиция по финансите, след което думата ще има господин Георги Илиев. Заповядайте, господин Живков. Добър ден на всички. Благодаря за интереса и за вниманието, което проявихте, както винаги. Днес е един хубав ден на Българска армия, тъй като, знаете, представяме един от новите футболисти, които ще бъде на ЦСКА. Това е Камбуров, който мисля, че визитката му е достатъчно изчерпателна, за да разберем за какъв състезател става въпрос и за какъв професионалист. Аз лично много се радвам, и всички тук в клуба, както и спортно-техническото ръководство, че направихме този избор. Лично му благодаря на него, че предпочете ЦСКА, така че мисля, че тук се чувства много добре и ще продължи да развива успешно кариерата си. Благодаря ви още веднъж. Желая ви весели коледни празници. Ако имате някои въпроси, след това може да ги зададете. Сега давам думата на Камбуров, към него се обърнете. И господин Илиев ще задоволи ваш интерес към въпроси. Благодаря ви още веднъж. Господин Илиев, заповядайте. Кажи, защо си дошъл тук? Аз моите леки. За какво? Смисъл не съм дошъл да играя кърлинг. Надявам се да играя футбол. И така, господин Илиев се свърза с мен. Мисля, че бързо се разбрахме. Все пак ЦСКА си е ЦСКА. Дошъл съм да играя футбол и дано така да оправдая доверието. Това е което. Ако имате някакви въпроси към мен. Първо господин Илиев да каже. Заповядайте. За мен това е един от много класните нападатели в България. Знаете, че аз отскоро се занимавам и с футбол. Като бизнесмен много бързо реших проблема с него. Просто за 15 минути бяхме наясно какво искаме двете страни. И стигнахме до споразумение. Затова също помогна и собственика на ЦСКА, господин Борисов. Точно 5 минути трябваше, предадох му нещата и прия всичко, което му предложих. Това е много професионално и нормално в бизнеса и се опитваме в ЦСКА да смениме начина на работа и да наистина от тук нататък да работим професионално. Венци Живков е един от много коректните и честни хора в ЦСКА. За жалост аз ви казвам винаги, че в ЦСКА има много проблеми, които трябва да ги изчистиме, но трябва време. Мисля, че от тук нататък и трансферната политика, и финансова, и заплащането ще бъде по съвсем друг принцип. И ЦСКА отново ще си върне името, което заслужава. Друго, не искам. Той е тук по искане на спортно-техническото ръководство, лично по настояване на господин Младенов. Значи, няма да има трансфери без одобрението на треньорите, независимо кой е треньор. Значи, треньорството е също една професия, която е временна. Днеска си тук, утре си в Барселона, други ден може да си в Китай. Но ЦСКА си остава ЦСКА. И затова политиката, която ЦСКА от тук нататък ще води, ще бъде политика за ЦСКА. В момента единствените, които са така основни спонсори, които издържат ЦСКА, е Титан.
за добро и за лошо. Ако те не са, ЦСКА няма да съществува в момента. И нека да отдадем за момента това, което заслужават и те. Първият футболист, който им предложих, той не е първи, ние имаме 3-4 вече договорени, сериозни футболисти. Българи са всичките. Казахме, че ние ще наблегнем на българите. Но до сега специално аз имам 100% разбиране и доверие от собствениците и решаване на веднага на проблема с новите играчи, които взимам. Това мисля, че другото е вече ваш интерес. Така ме очудихте, че наистина много бързо реагирахте. Аз не бях запознат, че чак такава пресконференция ще... Ние говорихме за подписване на договор, на нормални и професионални неща, но не страдаме от самочувствие. Купуваме богат човек. Не идва недоказал се футболист или футболист, който няма средства с какво да изкара седмицата. Няма да си вади ръцете от джобовете, ако не вземе една заплата. Идва с кола за 200 хиляди. Първо видях с каква кола, попитах го първи въпрос, каква кола имаш като собственост. Каза ми, ако беше ми казал, че колата му струва по 20 хиляди, нямаше да подпиша да го... Да ви кажа сериозно. Сериозният човек, който иска да каза, той ви каза, че ЦСКА е ЦСКА. Всеки футболист в живота си мечтае да дойде в ЦСКА. Независимо от кой отбор играе, защото знаете, че ЦСКА е единственото място, от което се излиза в класни отбори, където се доказва класата. Мисля, че избрал правилния път. Той можеше да отиде поне в 5-6 отбора при много по-добри условия от ЦСКА. Казвам ви го веднага. Перфектен професионалист до тук в това, което работим. Искам да му благодаря това, което каза и Венци, че избра ЦСКА. Дано и за него, и за ЦСКА са добри времена от тук нататък. Аз нямам проблеми с неговите качества като футболист, знае го много добре и знае какво може и какво ЦСКА може да разчита от него. Да. Благодаря ви, господин Илиев. Давам ви думата за въпроси, колеги. Само ще ви помоля първо да се изчакаме. Аз виждам поред както желаете да задете въпросите си. Второ, да се представят име и медия. Благодаря ви предварително. Заповядайте сега първо. Пата Иванов, Българска национална телевизия. Мартина, както разбрахме от господин Илиев, това си има оферти от други места, някъде с по-добри лични условия. Какво надбеляза да избереш ЦСКА? Само на микрофоните ще ви помоля. Ами, както казах, както и той каза, ЦСКА е ЦСКА и нормално е да предпочетеш да... Според мен двата отбора в България са ЦСКА и Левски, нали? И всеки един футболист би искал да играе. Затова и най-вече отношението от страна на Георги Илиев, което така също наклони доста везници, защото беше точен и откровен и честен с мен. Аз така обичам да работя. Смисъл, искам всичко да е точно и прямо. И може би от тая гледна точка, но ЦСКА си е ЦСКА. Смисъл, не трябва да има някакъв специален мотив, за да дойдеш ЦСКА. Това е. Следващ въпрос за това е Филип Петринов, Fly Sport. Ти със сигурност си любимец на гитката на ЦСКА с попадението срещу Левски. Очакваш с нетърпение този матч. И как, ако не е тайна, вярно, че си има някакви финансови претенции, които да ти бъдат пари предварително. Това се е забавено. Според мен не се забави нищо, просто ЦСКА имаха мачове, господин Лев беше заед до последно, нормално и аз да изчакам, нямах бърза работа, в почивка съм в момента, все пак изкарах дълъг сезон в Китай. Изчакахме, не сме имали претенции и той сам каза, че поне на 2-3 места съм имал по-добри оферти, което е верно, но избирам ЦСКА. Така че доколкото до Левски... В смисъл, ако вкарам и половината голи, които съм им вкарал до сега, ще съм доволен за ЦСКА. Значи специално за това си искам да ти кажа, че парите ги бяхме договорили, това не са пари някакви тайни. На датата, на деня, в часа, в който трябваше днеска, в 2 часа трябваше, знаеше за кой ден е, няма никакви забавени, никой не е коментирал, имахме други работи, имахме, знаете, преговори с играчите. Ясно казах, имам 2 дена преговори по други неща. За вторник е определено да дойдеш. За 2 часа така ли беше? Та, няма никакви забавяния. За неговите условия, специално това, което сме го говорили ние... Колко време? Един месец? Да. Един месец, това, което сме си казали първия ден, това е било... Няма никакви промени от първия ден до сега.
с неговия адвокат, ние даже с него много не съм говорил, с неговия, да. Ивков, моят адвокат, може всеки да договорено е коректно и честно и нищо не е променено от нещата. Това въпрос, какво мислиш първо за настоящия отбор на ЦСКА и както сега ще достаме до 9 точки, възможно ли е да бъде ЦСКА? Ами да, ЦСКА като не е на първо място, всичко друго е така неприемливо. Така че надявам се с общи усилия и така отбора да играе по-добре и през пролета да наваксаме, ако можем, тези точки. Така всички ще се борим до край. ЦСКА е, ЦСКА не може да дори да 10-12 точки да е разликата, няма отказване. Следващ въпрос, колеги. Заповядайте. Господин Илиев, представяте първото ново попълнение. Кога можем да очакваме следващи договори с футболисти? Чорчев, евентуално Романов, в интересите на ЦСКА? Това не е в нашия за момента тема, която да коментираме ние. Това е спортно-техническото ръководство. В момента е Стойчо Младенов. Чакаме от него още няколко потвърждения и тогава ще представим и другите. Това, което сме планували, всичкото е договорено и няма никакъв проблем. Подпис е последното нещо, което мисля, че е решаващо. Аз съм ги договорил нещата, договорили сме условията с всичките играчи, които са представени сега. Не може да искаме Меси или Иниеста. Говориме за реални неща и за реални футболисти. Трябва да спреме с тези интереси на менеджери, на треньори, на ръководители, да купуваме недоказани футболисти, без никой да ги е гледал. Ако коментираме вече 2 месеца от как съм тука, просто тази епоха отмина. С сериозните комисионни за менеджери, с сериозните суми за заплати, с сериозните суми на играчи. Не може преди 30 дена преди първенството да купим 10 човека и след 30 дена да ги освободим. От тук нататък ще много сериозни ще бъдат трансферните договори, правилата за работа. Нека не се връщаме на това, това сме го коментирали. Насекъде има период на такива сериозни финансови схеми. ЦСКА в момента страда точно тех. Ние всяка седмица изплащаме задължения по нереални и неистински договори за трансфери и комисионни. Вместо да си гледаме отбора, детско-юнската школа и базата, ние се занимаваме с тези неща. Дано повече не правим такива грешки. Мартин, ти си от най-резултатите футболисти в българската отбор. Сега, когато се завършиш в фазата, поставяш ли си цел да подобриш своето постижение или нещо, което лично си поставяш да постигнеш с екипа на ЦСКА? Ами, като лични постижения не си поставям нищо, поставям си като отборно. ЦСКА да играе добре, ако играе добре, ще вкарвам голове. Оттам, може би, ще постигна и някакъв личен резултат, но първото е ЦСКА да играе добре, да събира максимално точки и да върви напред. Това е другото. Колко гола ще вкарам или до края на годината или до края на кариерата си, това никой не може да каже. По-важното е ЦСКА да е добре. Мартине, можеш ли да разкриеш кои са другите клубове, които са ти предлагали оферти? Може би сте казали, ама не съм чул, за колко време ти е договор с ЦСКА? Ами според мен няма смисъл, вече като съм официално тук пред вас, няма смисъл да се говори за другите. Аз съм коректен и към тях, на никой не съм давал предварително, защото тук от колегите от Водогорец си пускаха и така и декларации, че съм си дигал имиджа. Хубаво, че се го дигнах, че дойдох в ЦСКА. Но не искам да. Аз съм коректен и на тези хора, които съм разговарял с другите клуби, съм им казал честно и директно в очите, че ще отговоря. Първо ще изчакам ЦСКА, евентуално ако не стане, ако не се разбера, може да се стигне до някакви разговори. Но няма смисъл да се връщаме назад. Договора ми е за година и половина. Сега и гледал ли си мачове? Да си още имаш доста възможност, дали е доволен от преговорите с футболистите. С? Футболистите. И първо 2 години и 3-4 месеца ме нямаше в България.
доколкото успях сега последните кръгове, хванах три кръга и купата, успях горе-долу да бъда така. Но все пак трябва да почна да тренирам, да изиграя няколко мача в А-група, за да, някакво, да дам някакво така съпоставка да направя с годините преди, когато съм играл. Така че точен и конкретен отговор не мога да дам.